тъй като знаете, че тук в момента това е събитие номер едно на България, нали така? Естествено. Имаме един специален гост от един град София, който като видя какво се случва тук с името и каза не! Искам аз да поздравя моите приятели, приятелчета, приятелчен, тъй като трябва само при лятото, при своя дядо, който в момента ме снима с камерата. Здравей, дядо! Ела Яна при мен! Ела Яна при мен! Това е хубавата Яна, която съвсем импровизирано ще изпее една песен без никакъв съпровод, защото така правят професионалистите. Силно Яна с най-силния глас. Малка мама ратке вода вади, вода вади, вода гади, вода вади, вода гади. Дей не мама ратке ракадинка, та не мама позаспала, та не мама позаспала. Ей, заспала мама, аплодисменти за красивата Яна, поклон Яна, заповядай там на твоето място.